Отиващата си вече сурова зима се оказа изпитание не само за хората, но и за птиците у нас. Много пернати бяха извадени в критично състояние от замръзналите реки и езера. Част от тях намериха спасение в Центъра за диви животни в Стара Загора. Възстановени и излекувани, птиците днес бяха пуснати отново на свобода. Първи от клетката към водите на язовир Овчарица пое пойният лебед, намерен преди месец около рафинерията в Бургас. Лебедът бил попаднал в разтвор на отпадъчни нефтопродукти. И той беше омазан в тях. Това му беше единствения проблем. След като го почистихме, след като го изкъпахме много пъти, вече е горен да бъде пуснат обратно в природата. Още 3 лебеда, белочела, гъска, чапла и бял ангъч. Все защитени видове птици също бяха върнати в природата. Повечето от пернатите постъпили в спасителния център по време на големите студове. Били премръзнали и прегладнели, наложило се лечение с медикаменти и високоенергийни храни. Една част от тях бяха направо на системи, бяха много немощни, не всички оживяха. И макар някои от пернатите да не искаха да напускат клетките, според еколозите бързо ще се адаптират към живота сред природата. Още повече, че в язовир Овчарица компания ще им правят над 80 вида водолюбиви птици. За новините на Нова, Десислава Младенова.